Дами и господа, този поздрав е специално направен за Исус патрона и за неговият принц Мартин поздрава е от съпругата му Милена патронката, като казва, че много го обича Анди Бари Холандия, па Бардани Бари Ден Хага. Най-мощната фирма Вест-Вест, Анди Бари Холандия, вали гарми на Исус патрона, пак му върви. А велакая гилип за най-големия, за Исус патрона на Мала Мардере. Хайде, брат ми Исусе, папа Бардани Холандия, Исус патрона по Бардано Харманли, ти Мерцедеса са, яша бе Исус патрона от Харманли. О, Исус патрона си боса на Холандия. Всяка майка Исус патрона не ражда, той е вълк единак. И Симан Будбари фамилия, капа барав тумен. Вали гарми на Исус патрона, пак му върви. Холандия, той е човека, канадикен тут прала Исусе. О, Харманли, Мудареса е душманен Мудерес. О, Исус патрона за най-големия, най-богатия Харманли. Исус патрона сам е постигнал всичко. Има къща Пало, ти най-красивата жена Милена, и най-прекрасения син на света Мартин. Вали гарми на Исус патрона, пак му върви. О, Исус патрона, петешонен душман, наш ти перавен ман. О, Исус патрона си машина на Ден Хага. О, да си легендата на Харманли. Исус патрона обаре думо, како обаре Вилеско. О, Исус патрона от Мала Мардере. Вали гарми на Исус патрона, пак му върви. Тешунено Исус патрона, о патрони. От тарикати озорало, барвало е лопа. Акале осаврети жанен, ме фамилия нашти перавен амен. Исус капитана на Мала Мардере, она и барон, она и Зорала. О, Исусес,